Виж, иска ми се да ти кажа, че съжалявам. Но след днешния ден няма да имаш повече проблеми. От това няма връщане. Но знаеш колко много рискуваме, нали? Всяко негодно цвета увяхва. И що му вехне, трябва да се изхвърли. Ех, Мари. Той иска да замине с нея. Нали знаеш? Все пак, ти ще му дадеш еднопосочен билет. Ще му направиш услуга.